Това е Миташки. Ай, ела сега. Така. Айде, хъпни си, моето момче. Айде яш. Айде яш, пилянци. Малките деца. Майка му го взела от родителите на мъже. В провинцията. Айде, да си пи. Айде яж, защо се срамуваш? А? Айде, хъпни си. Яж да не се срамува. Айде яж, да. Айде яш. Нищо. Защо не щеш? Вече съм ял. Защото майка ми каза да ям в 7 часа. Какво си ял? Обържих си едно яйце с лук. Можеш ли самичък? А при татко ти ходиш ли? Дават ли? Дават ми. Обаче той купи кола и ще ме заведе при дядо ми и баба ми друг път. Майка ти пуска ли те? Пи. Тя ми каза, че са скролетици и не могат да ме гледат. Тя нали те гледа? Да, гледам. Купи ми антук с цип. А баща ми ще ми купи колело друг път. Сега няма пари. А пък си купи кола. Обаче Лада. С жълти фарове. Чичо ти Стойо. Дядо